Ето, две звездички и тук имаше едно нещо, но го няма. Отвътре е така, няма го да си слагам пари вътре или нещо такова. Телефонът ми отзад е бял. Това не само отзад може да се види, но и отпред, защото това е бяло, това е бяло и като цял телефон ми е бял. Huawei. Камерата е доста добра, фокусира доста добре и е по-добре отколкото на живо. Имам и фенерче. Коя година ми го взеха? Добре, това мисля, че беше 2017 към края на тази година. Доколкото си спомням, не знам дали правилно говорих, но колкото спомням, тук има някакъв надпис, който е на английски. И не знам какво пише. Ако ми питате защо не го махна, така. Не знам защо, защото той и без това не се вижда когато слагам кълта, но да. Тук има едно за слушалките. Отдолу има тук за звукът, тук има за зарядно. Страни е бутонът за камерата, а от другата страна е бутонът за усилването. Тук се усилва, тук се намаля. А това е копчето. Копчето, с което се включва. Ето като натисна телефон ми се включва. И като го включва. Така, съжалявам. Ако чувате тези стъпки, съм кучето ми. Сега в момента ще ви взема един момент. Не за да ви покажа, понеже той иска да дойде в мен. Слайм имам червен гузди. Айде ма бити, защо се криеш? Така, трябва ми ни даки, но сега в момента няма да говорим за бекито. Така, това телефона ми и е... Понеже съм свикнала да гледам такива видеа и не е много често, но да, все пак гледам. И казвам iMac 38, нещо такова казвам, съжалявам, има такъв човек, мисля, че има такъв като. И така, отвътре, когато се включи, оф, извини за бърка копчето, когато се включи, ти с тази картинка, часът, в момента е 3.59, четвъртък, 29 септември. Ето кодолу под часа, извинете. Тук съм аз на Равадиново и тук пише плъзнето за отключване. Тук камерата и това е. Ето сега ако наклоня на... Ох, пак изказна. Нагоре. Тук имам камера, фенерче, калкулатор и галерия. И галерия. Натискам и то се маха. Може и надолу да го направя. Така. Тук отгоре имам... часът пак, разни съобщения, които ми пращат, за да получавам информация. Тук са преки пътица, не знам какво пише точно. Интернета ми, бутота, не знам какво е това, настройки, автозавъртане, звук, екранна снимка, фенерче, мобилни данни и ох, пак изключвам. Много, много така изключвам. И надолу имам нещо си GPS, не знам какво е това. Преносима точка за достъп, не безпокой. Преместване на клавиатура, самолетен режим, бутон палитра, автосинхрон, ултра батерия. И редактиране нещо. Тук са за светлините, авто... не знам какво е това. И тук гледам клипчетата на Стан. Ако Стан гледа това видео, здравен си и предполагам, че ще ходя утре на срещата ти в... забравя, Велико Търново. Не си спомням къде беше. Само да кажа, че аз не съм от там. Аз съм от Варна. Просто пропуснах го. Ето. Така тук. Ето така натискам тук. И... ох, ти би... Така, това е часът, разни снимки. Имам обикновените приложения, Google, имам една папка Google, съм нарекла, Google, Email, карти, вътре приложението съм, YouTube,
Play музика, снимки, гласово търсене, настройки за Google. Ами там да си добавя още нещо в папката. Но аз нямахме да добавям. А Google Play, настройки, камера. Ето. И това тези накрая ще ги кажа. Насам страницата има обикновените приложения, галерия, музика, видео, видеоклипове, имейл, месенджер на телефона, бележник, теми, календар, часовник, файлове и мейл. Не знам какво е. Да. Имам една папка с инструменти, време, калкулатор, записи на устройство, радио, гледало, нещо си, лупа, резервно копие, актуализатор и на втората страничка, ето така, на втората страничка на папката има изтегляние, фенерче, заключване на телефон, заключване, не знам, на нещо си, Vivacom, инструменти и добавяне пак, за да се добавя в папката. Имам още едно топ приложение. Ето топ приложение. Това са те. Не знам какви са, но да. Не знам ли използвам сега, предполагам. Следващото, като обърна, имам само две папки. Тази е с Facebook, Messenger, Viber, Instagram и Pic. Нещо си, Pic. Ето, ако се извинете. Добре, съжалявам за това. Извинете, ще спра на пауза. Така, съжалявам. Извинете, ще пусна бегата, че много ме дърпа. Не ми бута ръката. Айде, ей. Слизай, трябва да снимам. И сега се обръща към мен. Така, извинете за това. Отново ще го включа. Така. И другата папка с игри са Майнкрафт, другата Майнкрафт, новата и Зигзаг. Ето тази Зигзаг. Имах. А, да, и пианото. Щях да кажа, че имах пианото. И за добавяне имам телефон, контакти, съобщения и Google. Това е моят телефон, да. Тук направих бързо видео. Тук имам песни. Тази ще пусна. Имам 4, които бяха на телефона. Слизай долу, беги! Ето, следващата е тази бейн-бейка си. Следващата е тази, която ми беше в телефона. Тази също. Тази не, на Дара, идентикава. Тази на Ева. Тази на Клоначу. Тази на Ева и Кръско Бумеранг. И тази пак ми беше в телефона. Защо стане? И това от мен. Надявам се, че път ви е харесало. Ако е така, абонирайте се, дайте тъмзъп и чао!